Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Love, добре дошли в нашия канал и новата ни месечна прогноза в любовта за месец март. Специално издание за нашите приятели от Шрея БГ. Веднага след като приключите с това видео, съм ви оставила линк в описанието и в коментари под него с директна връзка към прогнозата за месец март в любовта. Ще имате възможност да избирате между три избора. Първият ни избор е ето този прекрасен горски човек, който ще донесе послание за някой от вас в месец март и в любовта. Вторият ни избор е ето тази пантовка на пепеляшка. Пантовката на пепеляшка, която ще ви донесе послание в любовта за месец март на друга част от вас. И третият ни избор е лебеда, който пък носи послание на трета част от хората. Пожелавам ви късмет, мили мои, на всички. Ако трябва така да бъда честна, прогнозата е изключително атрактивна и интересна. Много близка с емоциите, които пролета предизвиква в хората. Объркване, химия, любов, привличане. Общо взето от всичко по-малко има, така че отивайте бързо, линкчето съм го оставила под видеото и ще ви чакам с коментари тук как сте усетили прогнозата и дали ви се реализира тя в физически план по време на месец март. Харесвайте видеята, абонирайте се за канала и ви очаквам скоро с коментари тук. До скоро, Blessed Love!